Коста, хора, аз съм името БГ. Днес съм с моята приятелка Шайнито БГ. Сериозно? Без гащи? Съжалявам. Нямаше нищо. И днес сме в Pluscraft. И в момента ще има джъмп. Без гащите! Нямам гащи. И да. Някакви гащи имам ли тук? За нея. Аз съм нова в YouTube. YouTube? И бих искала да се абонирате за моя канал. Ако искат, ако те харесат. Ако ми харесате, да лайкнете, да коментирате, да може да справя поредици и такива неща. Чак пак толкова много... Тоест не го познавам, му казвам здрасти. Кой е? Той е мой приятел! Маме, махичества! Тя е моя приятелка! Къш! Тя още няма. Пита се сгъджи. Кажете хей на YouTube. Кажете хай на YouTube. На мен ме казаха хи. Бам, бам. Този твой приятел не спира да ме следва. Иска гъджа. Там написа Росемира искаше гъджа. Как се пише той, бе? На нещо се. Ау, имаш се! Нямам се, обаче просто не искам да си имам. Мале това! Играч. И както виждате, той е като в Bulgarian Craft, просто е по друг начин направено. Да. Много яко. Той друг, аз не знам как ще го мина. Ама нищо. Да, много дълъг. Да, много дълъг. Казва. Гледай, на мен да, много... гледай чак просто да казва. Хи YouTube. Хай. Хай. Бам. Хуй YouTube. Кажете хи на YouTube, де. Айде, чак за мене, мале, викат ма. Давай, Шани БГ, давай. Виж дори админата харесва, бе. Това не е админ. Собственика. Да. Джъмп след 2 минути, отивам от началото на джъмпа. Мале, добро утро. После ще ходим, може да снимам после в Bulgarian Craft и други игри. Да, ако знаеш как да ги изтеглиш, но най-много ще снимам с моята приятелка, нали? Не се знае, мога да я снимам сама, мога да снимам и с други. Аз ще снимам с тебе. Също и клип. Може да не знам, наскоро мисля да тегля нови игри. И да, нали, сама да играя, някакви други игри. Аз може да Не само Майнкрафт. Аз може да направя някаква клип на... Кажи го да е. Някаква клип. Клип за предизвикателства и такива неща, както и Шани БГ мисля да прави. Да, аз може с нея да го правя нали? И да, ще бъде много яко. Аз също си трябва да направя тия предизвикателства. Да. Без копи. Чиган се, давай. Мале, какъв дългия. Той май ще стане една голяма овца. Човек само да стане много голям клипа, защото много време трябва да го коментирам. Не коментирам, качваш. Да го качвам. И тия клипове се качват по 100 и нещо минути. Само да те кажа. Ще го чакам. Ма само да не се приберат нашите предизвици. В момента снимам клип, защото се наслаждавам. Допреди малко Шани БГ беше у нас да ми оправи нещата. Нали? Да. Служи с някой гащи, ядосаш ма. Аз нямам гащи, откъде да си ги поръжа. Поне да бъда бяла. Една си има горе-долу главата. О, почна! Са.
започна. И както виждате, сега ме виждате, че съм нов в джунк маповете. Да, тя е най-голямото научи. Не съм чак толкова. Аплодисменти. Стига бе, човек! Те, базик. Стигнах до някъде, не съм чак толкова. Фак. Падна ли? Да! Аз да видя как падна. Не, спра казваш падна, защото паднах. Мразя. Много мразя тия деца през едно купче. И тук дето вървят много ма дразнат. И паднах, да. Аз съм нупче. О, къста, ще не виждам да. О, нупче! Ще викам вече нупче. Защото ти сама се каза нупче. Интересно е. Кое е интересно? Интересно да ми кажат нупче. Сладко е. Стига. И тези хора много ми пречат. На мен много ми лази. На мен. Какво? И тези хора, аз ще качвам клипове. Тъйно е. О, Шани, за тебе съм. Добре. Покали ме. Чувам се гласове. Що те? И аз падах, човек. Да. Падни. Аз паднах с тебе. Когато ти падна, и аз паднах. Виж как си приличам те. С тебе, човек, много мразя такви си. И той меч. Чай, един меч ми трябва. Аз имам диамантен, който е Sharpness 3 и Floating 3. Аз сега влизам в сървър без той. И той е копирано от Българен Крал, защото... Не е копирано, защото това роботик е хотер на Българен Крал и решил така да направи плюска. Но по същия, но по друг начин и може да му хареса повече това. И да. О, виж къде съм, Шани. Покали ме. О, ето та. Поне сложи гащи. Нямам, аз имам гащи. Нека да видим как ще се прибие. Стига де, вратата! Лови! Лъва! Не гъм! Лови тук. Човек, вече не мога да минем. Тя изчезва. Тъпо АТЦ епата. Човек. Ето я ловицата. Човек, защо вече не мога? Роботик, защо ми го причини? Трябват ми легове, неща и да. О, почна отново! Ей! Защо? Аз няма да бъда на трето или нещо такова. Шани, падаш. О, гъ! Той го чупи на мен, те ми направи. Много гадно. Чай. Плюс крафт. Много интересно. Стоп спам. И виждате как Шани БГ се нерви? Да. Не, командвам. Аз съм командворка. Ловицата! Къде има честви? Чух честове. Това е Синдър чест. И да.